Здравейте хора, аз съм Минифюз и днеска ще си говорим за топ 5 от най-големите разочарования на вратарския пост. В предното видео говорихме за 10-те най-добри вратари, а сега ще говорим за 5-те най-лоши избори, които лично аз съм правил, някои от тях, които съм пробвал и като цяло за 5-те най-големи разочарования в FIFA до момента. От, така да кажем, по-често ползваните карти, и от тези, които смятаме, че трябва да работят, в смисъл трябва да варят, трябва да изпълняват нещата си, дори в началото на играта, дори в края на играта има някакви такива карти. И така, започваме с номер 5. Номер 5 в списка, дами и господа, това е господин Кашкавалени пръсти или Куртуа. Изключително съм, как да кажа, разочарован от тази карта, защото имах много нея надежди за нея. Ползвал съм обикновената карта, ползвал съм играч на месеца, когато му направиха. Дори на драфта мисля, че успях да поигра няколко пъти с точно тим на сизън карта. Като цяло абсолютно никога през тази година не ми е бил някакъв проблем срещу него. И защо казвам господин Кашкавалени и пръсти? Има трейд за кросовете, за центрирането. Това означава, че би трябвало да е някаква стабиляга. Окей. Това е стабиляга. Проблема е, че изобщо си няма на понятие какво трябва да прави, когато имаме центриране. Иначе играта му с крака, си със стил Дехея, спасява ниски топки, окей. Но за ръста си, за това, което трябва да прави, някакси не се справя достатъчно добре. И да, има на някакви хора, че са такъв, ако някой каже, че тоя вратар Варди, хора, това се равнява да отворите Small Prime пак, който мисля, че 6-6 Gold Rare или 6-3 нещо от Торот беше, и вътре да ви се падне Prime Moments Hulit, Prime Moments R9 и Prime Moments Eusebio. И плюс още някакви готини карти или там, ако искате. Значи на това ви се равнява късмета, то та карта да върви. Истински късметлии сте, много ще се радвам за вас, ако този играч ви спасява не един матч на уикенд ли, не два, не три, не пет, ами да ви спасява поне половината матчове. В смисъл, вратарите, целта на вратара е, когато хората имат по едно, две, три, пет положения на матч срещу вас, защото се случва, нали, когато сте по-скилнати от тях, или когато ги надиграват вратара да ви вади, но не в един или в два, а да ви вади поне в, да кажем, 30 или поне 40%, това означава около 10 на матча поне. За около 10 на матча вратара, независимо от вашето преставане, когато е стрелял към него, той да е спасил нещо. И то не е точно тия положения, които по принцип няма как да влезнат, а някакви положения, които ще си кажете, вау, това що не е влезна? Еми господин Кашкавалени пръсти, не, не, просто не. Съжалявам. На пето място ми е призив, би го сложил на първо, но имам други разочарования на тази година, които наистина ни изумиха и така. Така че номер 5 го печели Тибо Куртуа. Добре хора, това е номер 4. А именно Донарума. Има две спешъл карти, доколкото си спомням. 8-6 и 8-7 форми. Лично за мен е... Дори жълтата му карта не е достатъчно добра. В началото на играта окей. Но в Италия има само един топ вратар и това е Ханданович. Донарума е изключително бавен и някакси позишнинга му с точно тази забавеност, този спид, който има малък, не знам. Просто тук се усеща. Може би други карти няма да сетите колко е тромов и позишнинга му. Абе, там е къде трябва, обаче някакси реагира едно модно, все едно без желание. Другото, което е, има много малък кикинг, или как да го кажем, знаем когато някой ни пресира и защитната линия му е много изнесена напред, се използва едно като ключово подаване с вратаря, когато ритмите да се изведете по крилата, ляво дясно крило, може по някакво от средата, за да направите много по-бърза контратака. Аз принципно го практикувам това нещо, но като цяло той не става за това, също така хендлинга му е по-малък.
84, да, когато го ставите на Basic, получава там по максимум точки и така нататък. Почти всичко стана да е с идеят, това важи за всички вратари. Но въпреки това, картата се чувства тромава и все едно излезва без желание. А ние всички знаем едно нещо. Ние трябва да разчитаме на последния човек да ни вади. При мен просто не стана ли срещу хората, да кажем 90% срещу хората, които съм играл, това не става. Единствено, когато, както се казва, играта реши, че ти няма да вкараш гол. Само тогава. Окей. Трябва ни карта, която да ни вади в мачот. А не вече в решени мачот. Дали водите с 5 гола, дали падате с 5 гола. И той тогава да почне да прави някакви... What a save, man! Няма смисъл. Това е точно така карта. Нито 8 щитцата, нито 8 седмицата. За мен също са по-слаби дори от год картата му, но пак казвам, това е лично моя класация, така че при вас може да наистина да се получават нещата. И преминаваме към номер 3. Номер 3, драги зрители, това е Ederson. Миналата година много харесвах и ми е помагал доста преди да си взема Вандерсар. Това беше една от картичките, на които страшно много разчитах. Тази година обаче от EA са решили по някакъв начин тази карта да я съсипат. Очаквах още от самото начало той и Алисън да бъдат пак горе-долу на едно ниво и да имам избор, примерно да си взема Ederson, защото го харесвам повече. Обаче разликата Gold Card Алисън и Ederson. Ето така се вижда вече на камерата. Разликата е огромна. Не знам защо. Окей, Алисън, нали, там спечели най-добър вратар, мисля, че... Team of the Year картичка, глупости. Но... Кикинга му е супер, нали, за това, което трябва да се ползва, ако ще играете с дългите подавания. Също така, 3 weak foot, мисля, че има... Има си special trade за long pass. Всичко окей до тук. Проблема е, че и ни трябва някакъв полузащитник по вратар, вратар напред да кажем. Не ни трябва такъв играч. Защото тази FIFA не се играе с вратар напред. По-точно ни трябва трима вратари, за да мога да спасяваме, когато някой речи да ни вкарва гол. Това е друга тема. Та, общо взето, Ederson не е на вашия човек, не е и моят човек. За съжаление, когато и карта да вземете, резултатът е един и същ. Така че Ederson печели трето място и продължаваме с номер 2. Номер 2 печели Hugo Lloris. По принцип също една от картите, които много съм харесвал и на която също бях започнал да разчитам в началото. И точно този човек ме лиши една уикенд лига да стигна до 20 победи още в началото, тъй като ми се беше паднал. Интересно, че в Impact ми се падна той и Пикфорд. Като Пикфорд взе неговото титулярно място в следващата уикенд лига, след като този човек ме прецака. Мисъл, Варди, не ме разбирайте погрешно, това е може би от тези топ 5 карти, които ще кажа, които наистина вади феноменални неща. Разбирайте, той вади положението, които няма как да бъдат спасени. И допуска елементарни грешки. В смисъл, разминава се, случваше ми се няколко пъти, излиза да боксира топката, да я хване и изпуска. Надскачат го, когато скача, за да хване топката. В смисъл, извинява се, Лионел Меси да го надскочи. Са, това е глупост. Някакси, в близко едно в едно, почти винаги, нали, в смисъл, когато се виждаш от него, едно в едно, когато е... сте много близко, не когато имате достатъчно време да направите някаква скил анимация и стреляте в близъка и го почти винаги я хваща. Но имате ли време да направите анимейшн, в смисъл Ball Roll, Mall Roll, Rainbow Flick, да се спрете и да направите лакрокета, 90% вие ще минете през него. Докато, примерно, през Алисън, през Тер Штеген, през Вандерсон, Вандерсар, има по-голям процент ерор, когато направите някакъв. При него не, но пък наистина спасява някакви невъзможни неща.
обаче спасява ви 5-100% положения, ще ви спаси, спор няма. Но в най-безобидната ситуация или в ситуация, в която може да се намеси по-добре, просто не ще каже: аре, стига бе, хора, тя матч ви спасявам задниците тука, айде бе, вкарвай бе, вкарвай, то ми писна тия неща да играт. И всичко приключва. Всичко приключва. Съжалявам. Пак казвам, мое мнение, тази карта. Макар че тази е най-добрата му от всичките, и ако се замислите и искате да играете с Уголис, тази карта трябва да вземете. Нито една друга не е по, от неговите версии не е по-добра от тази, но пак казвам, лично мое мнение не е достатъчно добра, за да ви гарантира по-голям процент победи, когато се дъните или когато играете вие с Лао. Номер едно тази година го печели Давид Дехея. По принцип го харесвам като вратар. Господин Понечка, знаете за историята, в която просто си беше излезнал от някакъв магазин, супермаркет, там беше дошъл в Манчестър и не си беше платил пакета с Понечките, защото няма пари. Тогава беше, това му беше първия гаф. Та Понечка мен, какво да ви кажа, един от най-хубавите трейтове има в цялата игра. Това е да спасява с крака. Saves with feet, ако не се лъжа, се нарича, няма го покажа сега за задане на място, но предни години е бил един от топ вратарите. В смисъл такъв голд карта, една от най-хубавите голд карти винаги е. Но тази година просто тие явно са решили, че трябва да буснат други вратари, за да посменят малко стандартната мета. Което лошо няма, нали? Много хубаво спасява от близко. Значи от близко едно в едно. Точно заради този трейд с краката доста по-трудно бихте го преодоляли. Проблема е, че когато бито от средна дистанция или от малко по-близко, особено когато тича към вас, когато се движи да ви срещне, тогава е изключително лесно да му вкарате. Проблема е точно този. Когато се движи към да блокира, тогава е супер уязвим и дори начинът с крака да спасява е по-труден. Обаче застанали на ново място и чака да стреляте и ви изчака да стреляте и не се движи, тогава е много по-трудно да му вкарате гол. Естествено, дори там Player Moment, мисля, че картичка ли му направиха, какво беше там. Имаше и футмаса, дори те не са на достатъчно голямата висота. Познавам приятели, които си го направиха, хора, които правят редовно 20, хора, които правят редовно, или казаха не. Спасява някакви положения, но не е на необходимата висота. Затова за мен, когато няколко години си една от най-добрите карти на този пост и изведнъж направо те редюсите те спукат, съответно ставаш и най-голямото разочарование в FIFA-та. За мен тази карта е буквално най-голямото разочарование. Защото ти си бил на върха, а в момента си под средното ниво. Така че Дехея спечели тази класация. Надявам се клипът да ви е харесал. Ударете на палче нагоре, абонирайте се за канала ми за още такива видеа. Това ще е цяла поредица, където ще се опитам да правя топ 10 най-добри и топ 5 разочарования. Тъй като не смятам да слагам 10 разочарования, защото доста по-трудно е. Дори може с топ 3 или топ 5, зависимост от това на какъв пост е, защото има много карти, които остават недооценени и биват просто с лек ръка подминавани. Моите топ 10 по принцип се различават повече от на другите ютубери, които правят подобни видеа. Така че е една отделна друга перспектива. Надявам се да оценявате труда ми и напишете в коментарите вашите топ 5 разочарования на този пост. И също така, ако искате, напишете в коментарите за какво да е, за коя позиция да е следващото видео в топ 10 и топ 5. И така, надявам се да ударите по-на лайк, че се абонирате. Аз съм Минифюз и до нови срещи!